Добро утро, Бургас продължава. Ето ни в позиция вече. Емил Неделчев е тук. Той се занимава с рейки енергия и сега ще ни демонстрира. Мими, нашата очарователна колежка от новините, е тук, за да видим сега за какво става дума. Господин Неделчев, вчера всъщност открихте, че на лопатките на Мими има известна разлика. Да. Тоест едната е малко по-висока. Е малко по-надолу от другата. Ето, можете да покажете сега с демонстрация, с вашите измервателни тук. Съвсем прости. Те са обикновени прости, но става много ясно. Ако обърнете внимание, левия ми пръст е на долния край на лопатката, десния също е на долния край. Много добре се вижда на камерата. Примерно половин сантиметър разлика. Да, видяхме го това. Много прост начин, който може плътна погръбнавка, единия край на лопатката. Да, вижда се как линийката е наклонена на една страна. Линията е наклонена. А не е изправена. Не е изправена. Това сега на какво се дължи? Това разместване? Има изместване в гръбначния стълб, така наречената сколиоза. Сега ще проверим. Тя дали е вродена или това не стои пред нас като въпрос? Не е вродена? Не е вродена, това е получено от емоции и стрес. Емоции и конфликти, които се отразяват на гръбначния стълб. Тръгваме по гръбначния стълб, прешлим по прешлим. Какво усещате сега? Ето на това място има изместване на ляво. Наляво. Ето пак надолу, направо, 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 направо. Едно изместване има. Едно изместване и то е точно в средата на лопатките. Между лопатките се намира това изместване, леко наляво. Ето тук пак тръгва наляво, обратно надолу. И сега следващата ни стъпка е вече да видим как това нещо се отстранява на крайниците, на долните крайници, на краката. Мими ще ни помогне да видим това. Получава се известна разлика и в самите крайници. Ще бележим двата крака. Намираме къде е краят на коста и където започва меката част. Бележим двата крака. Слагаме по един маркер на кокалчетата. За да можем да видим по-добре дали има разлика. Тялото трябва да бъде напълно отпуснато. Отпуснато. И сега вие може да видим разликата. Да. Ето до каква степен единия крак всъщност е малко по-надолу от другия. Едно такова разместване, което ние в ежедневието си изобщо не усещаме. Не. Това не се забелязва също и в походката. Не, трябва да ви уверя, че Мими има изключително елегантна походка, спортна фигура. Въобще не бих предположила, че има някаква такава разлика. Може да станеш. Сложи ръцете на това. Първо трябваше да направим в тая позиция замерването. Да. Което отново е видно. Така се вижда, да. Много по-добре. И другия вариант е, когато тя е легнала, за втори път показваме разликата. Може да легнеш сега. И сега вече какво следва, господин Неделчев? Сега ще направим точно това изправяне. Енергията, която за няколко секунди ще изправи гръбначния стълб. Но аз не приключвам в този момент. След като направя това изправяне, аз работя с клиента още поне половин час. Мими може да се затвори очите. Да се отпусне, да. Аз давам едно намерение, една молба към Господ Бог, към Христос, да бъде направено това изправяне. Да бъдете справени всички шийни прешлени и изцелени, да бъдете справени всички гръдни прешлени и изцелени, да бъдат изправени и изцелени всички поясни прешлени, да бъде изправен, възстановен тазът, тазобедрените стави. Всички прешлени са изправени. Това е ми, може да си отвориш очите.
Сега И може сега, може ли да видим вече може някакъв да видим резултат? резултат. Ето сега се вижда как двете линийки са се линейки са изравнили. изправени. Какво Да. означава това, господин Сега Неделчев? може да се изправиш. Да, Сложи пак ръцете на колените. да, ето сега пак можем Ето, да аз покажем. няма да типам почти нищо с два пръста. Преди Да, това ето в тази така ще позиция имаше около половин сантиметър разлика. Но в момента няма нищо. Тук вече много добре се виждат линийките, Кълбочите са успоредни. как са се изравнили, без да има дори докосване от страна на господин Да. Неделчев на самите крака. Много благодаря Може да и се на отпуснеш. Мими. Това ли е Да, всичко благодаря всъщност? ти. Сега какво следва? Всъщност казахте, Сега че ще проверим трябва и... още веднъж Добре, лопатките. лопатките да видим сега как са се изправили. Ще направим пак. От тук става ясно, че всичко е хоризонтално. Но ще сложим отново линията. И ето е. Ето е линийката, Ето какво се стои получава. изправена. Няма никаква разлика. Това Преди вече... няколко минути имаше разлика, Да. в момента я няма. Това вече какво въздействие ще има върху организма на Мими Сега тази само да процедура? проверим отново и гръбначния стълб. Направо, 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 направо. Ето тук преди малко имаше изместване надясно, но сега може да каже и тя. Пръста ми се движи само направо. Ето. Ти си го Няма никакво усещаш, изместване. Мими. Защото Мими каза, да, сега усещам, че Да. няма. Няма го изместване. Колкото и пъти да минавам по това. По гръбначния стълб, прешен по прешен. Изместването го няма. В момента се извърши това разблокиране, всички мускули, прешени се подреждат, лопатките се изравняват и получава изправенето. Желая успех и се надявам отново Благодаря. да ни бъдете Разбира гост, се. заедно и с вашия индийски гост, който да. очаквате. Успех! Благодаря ви Благодаря. за участието.